Ако ви предстои да станете студент или вече сте такъв, едва ли ви е харесало това, че платформата за дистанционно обучение Moodle може с такава лекота да ви излови в крачка, когато преписвате. Но съм сигурен, че вчерашният епизод на Натисни F1 ви убедил, че тя не е само автоматичен доносник. Това е най-разпространената безплатна платформа за онлайн обучение в света. Днес ще ви покажа как може да използвате като студент и какви ресурси има в нея. Аз съм Никича и в следващите няколко минути няма да сме на студентското парти, а на студентската скамейка. Започваме! Moodle е платформа с отворен код и това позволява на всички потребители с достатъчно технически познания да я моделират и надграждат според собствените си нужди. Именно нейната гъвкавост я прави толкова популярна и любимо поле за изява на разработчиците на open source системи. Платформата Moodle е създадена като инициатива на общност от програмисти. В концепцията на Moodle е залегнала модулност на системата и огромна възможност за надграждане и надстройване на тази система с допълнителни функции, наричат се плагини в тази система. Въпреки постоянното развиване на системата и множеството разработчици, които участват в надграждането, Moodle запазва един пакет от 12 основни модула. Те играят ролята на гръбнак и основна структура на платформата. Модулът задания е основна форма на проверовъчната, оценъчната и прогностичната работа със студентите. Предназначен е за задания от типа на онлайн текст, в който отговорите са творчески под формата на свободен текст или есе. Модулът тест позволява на учителя да създава тестове в множество варианти. Няколко варианта за избор, вярно-грешно, кратък отговор и други. Въпросите се пазят в категоризирана база данни и са за повече от един курс или могат да се използват повторно в последователни курсове. Модулът чат е за онлайн консултации и позволява на участниците да прехвърлят дискусиите от форумите в разговор в реално време. Целият разговор се записва в така наречените журнални записи или логове с възможност за последващо предоставяне на останалите потребители. Дискусията е една от най-важните учебни дейности и тя се осъществява в модула форум. Форумите могат да бъдат структурирани по различен начин и позволяват поставянето на оценки от другите участници за всеки отделен постинг. Основните типове на форуми са няколко. Само за преподаватели, за новини, за отделен обучаем, както и такива отворени за всички. Във всеки от тях може да има множество подвидове с различни ограничения. Например, форуми, които са от типа въпрос-отговор, такива, в които всеки може да постави само една тема, форум тип стандартно обсъждане и други. Модулът анкета е максимално опростен. Учителят задава въпрос с няколко възможни отговора. Този модул може да бъде полезен като кратко запитване, което да стимулира мисленето на учениците върху зададена тема. Той е от типа електронно гласуване и е много подходящ за проверка на нагласите на студентите към курса и за обратна връзка с педагозите. Модулът журнал, или наричан още работна тетрадка, е една много важна дейност за контрол и прогнозиране на постиженията на студентите в Moodle. Учителят може да помоли ученика да се концентрира върху определена тема, като ученикът може да промени и прецизира отговорите си във времето съобразно наученото. Отговорите са видими само за учителя, който може да предлага рецензия и да оценява записите в журнала. Модулът «Урок в Moodle» представя учебното съдържание по интересен и интерактивен начин. Той се състои от поредица от страници. Всяка страница обикновено завършва с въпрос с няколко възможни отговора. В зависимост от отговора на ученика, той или продължава напред, или се връща назад към предишната страница. Модулът «Ресурси» предоставя механизъм за качване в сайта и визуализация за обучаемите на всякакви електронни ресурси. Най-използваните са документи в Word, PowerPoint, флаш анимации, видео, аудио и други. Могат да бъдат добавени и връзки към външни ресурси от интернет. Модулът работилница, наричан още практикум, е учебна дейност в Moodle, която позволява оценка на даден проект от самите участници в курса. Идеята е проектът да бъде създаден от някой от учениците и да се даде на другите възможност да дадат мнението си по него, но проектът може да бъде зададен и от учителя. Осигурява работа над едно задание от множество обучаеми, като преподавателят може да управлява скалата за оценяване и да следи свършената работа. Това е изключително гъвкав модул с множество опции.
Модулът проучвания предоставя набор от надежни инструменти, които са полезни за оценяването и стимулирането на ученето в онлайн среди. Учителите могат да използват модула, за да получават обратна информация от учениците си, да научат повече за тях и да придобият представа за своето собствено преподаване. В него няма верни и грешни отговори и отговорите са анонимни. Модулът SCORM е архив, който съдържа уеб-ресурси, пакетирани според стандарта SCORM за учебни обекти. Тези пакети могат да съдържат уеб-страници, графики, JavaScript програми, флаш-презентации и всичко, което работи с уеб-браузър. Той позволява преносимост на учебното съдържание към и от други платформи за електронно обучение, които поддържат същия стандарт. Модулът речник в Moodle позволява да се поддържа списък от термини във форма, подобна на речник. Записите могат да бъдат в много различни формати. Учителите могат да прехвърлят записи от един речник в друг. Има и възможност термините, вкарани в речник, автоматично да бъдат подчертавани при всяко тяхно използване на страницата и щракване върху тях да отвежда към дефиницията им в речника. Знаете ли какво е дозина на хлебаря? В древна Англия е имало закон, който задължава хлебарите да продават изделията си на дозини с точно определено минимално тегло. За да се презастраховат и да не отнесат тежка глоба, те често добавили гратис още едно печиво. Така възникнал и термина за тази дозина плюс едно. И за да спазя традицията, няма да спра с 12-ти основен модул в Moodle. Има и 13-ти, който е чудесно допълнение към останалите. Това е Wiki и неговото име идва от популярната енциклопедия Wikipedia. Той позволява документите да се създават и редактират от самите потребители с използването на прост маркиращ език, като редакторът е вграден в самия браузър. Но за разлика от Wikipedia, в него няма предварителен преглед преди да се приемат промените, направени от потребителите. Всеки, който има достъп до страницата, може да направи промени в нея. А сега да се върнем към самата платформа и да видим как изглежда тя през очите на студентите. А ето как изглежда модел в МБУ през погледа на студент. Той, както и преподавателя, вижда курсовете си, но по тези курсове, по които е получил финална оценка, я вижда, а по тези, по които не, не вижда оценка. И отново, през погледа на студента, курс, зареден с учебни материали, изглежда по този начин. Единствената разлика е, че тук липсва бутона за редактиране и студента не може да редактира учебното съдържание и дейностите в курса, а може само да изпълнява това, което преподавателя е задал. Може да предаде писмена работа по този начин. И ако в този курс има тест, но този курс не предполага, студента би могъл да направи и тест. Но преподавателя в този курс е избрал формата на оценяване да бъде свързана с предаване на писмени работи. В календара студентите могат да видят както събития, които са общи за целия университет, като ваканции, сесии или периоди на компенсиране на учебните занятия, спрямо момента, в който гледат календара, студентите могат да видят и напред във времето дали изтичат, има някакви срокове, свързани с тест или предаване на писмена работа. Ето така изглежда тест в Moodle. Този е с 13 въпроса, времето за работа с него е 10 минути и студента може да си избира кой отговор според него е верен. След като го предадем, виждаме, че в случая имаме 24% успеваемост и оценката ни е мъка. Също така, ако преподавателят е решил, може да видите коментар на избрания верен или грешен отговор, както и да видите верният отговор. Повечето критики към системите с отворен код касаят тяхната уязвимост от злонамерени намеси и липсата на сериозно тестване за пробойни в програмите. За да се намали рискът от подобни вмешателства, платформата Moodle е с отворен код, но все пак е затворена като достъп и изисква автентификация за употребата. В платформата Moodle се влиза с потребителско име и парола, което се асоциира с определена роля
вътре в самата система. Такава роля може да бъде преподавател, студент, гост включително. Това означава, че ние по някакъв начин имаме контрол върху това, което се случва вътре в системата. Могат да бъдат създадени различни видове преподаватели, едни с по-големи права, други с по-малки права. Още по-интересно е, че всъщност в рамките на системата един потребител може да бъде преподавател в един курс, но студент в друг курс или с някаква друга роля да участва в този курс. Това показва, че всъщност когато системата се използва легално, в смисъл, че е влезнато с паролата, тя не подлежи на манипулация, защото всеки има строго определени права и системата следи този човек да не излезе от правата, които са му дадени. Ако ме питате дали може да бъде хакната тази Moodle, платформата Moodle, аз бих отговорил така, едва ли има система, която не може да бъде хакната. Все едно да говорим за врата, която не може да бъде отключена. Тук въпросът е на друго ниво. Какви мерки се взимат, ако настъпи това събитие, да се ограничат щетите? И това се прави като се следи за подозрителна активност в системата, това се прави като се изграждат ежедневни бекъпи, чрез които може да бъде възстановено евентуално нарушено съдържание. Именно ежедневният бекъп е средството, което препоръчват специалистите по сигурност като една от най-добрите защити срещу загуба на ценна информация. Опитните системни администратори нямат нужда от напомняне на това правило. В Нов български университет изпаднахме в тази ситуация, че един наш преподавател, в курс на един наш преподавател се изгубиха оценки и учебни материали. Разследвахме този случай с помощта на логовете в системата и с удивление в първи момент открихме как самия преподавател е извършил това действие. Разбира се, в последствие се оказа, че не той го е направил, а човек, който е имал достъп до неговия профил в платформата Moodle, всъщност е влязъл и е унищожил тази част от информацията, което поставя много сериозно въпроса за човешкия фактор. Той винаги е част от информационната защита, защото в световен мащаб статистиката показва, че най-често загубата на информация или откраднатата информация е вследствие на действия на потребители, на бивши служители, а не толкова на технически пробиви, бъгове и други дефекти в самите системи. Надявам се, че сме ви дали достатъчно информация за платформата за дистанционно обучение Moodle, за да може да използвате с лекота. Но преди да се потопите в учене, може да отидете на някой купон, дори да не е студентски. А ако не ви се излиза, имате възможност да научите още интересни неща от света на дигиталните технологии с помощта на Натисни F1. Всеки делничен ден, 17 и в 0.30 по БНТ2. До скоро!